Зимата се завърна. Навън започва да вали сняг. Студено е, а в студиото работата тепърва започва. Сядам пред компютъра с поредното кафе и се приготвям да правя тениски за нашите клиенти. Ето е и първата. Уникален цветен пудел акварелна картина, рисувана от Славейка Аладжова. Следва капибара. Тази тениска е сред любимите на нашите клиенти. Не знам защо, но капибарите явно са голяма работа. Тук имаме и нещо по-рядко – патагонска мара. Още един интересен избор, този път за клиентите от САЩ. Да, изпращаме пратки по цял свят. Тениска с ягуар. Да разнообразим и с една котка. Изглежда страхотно на тениска. И обратно към кучетата. Шицу. Малко рошево и вероятно твърде разглезено. Работата върви бързо, както трупа и снегът навън. Поглед през прозореца, времето създава невероятно настроение за работа. Йоркширски териер. Малък на ръст, но его по-голямо от немска овчарка. Следва и тениска с кон. Част от нашата колекция акварелни картини на коне. Винаги изглеждат страхотно на тениски. Финални щрихи. Скъвам, опаковам и пратките са готови да тръгнат към клиентите ни. Кафе, поглед през прозореца, всичко е побеляло. Сега може би е време за разходка и снежно Банско. Ако сте наблизо, минете през галерията ни. Ако не, сайтът ни е винаги отворен. Ще се радвам да ви видим.